Здравейте хора, аз съм Вало, тук при мен ще бъде Георги Манчев. Здравейте! И ще снимам на Майнкрафт, нали, самостоятелно. И да започвам. Той няма да играе, просто ще бъде тук при мен, нали, да прави някаква компания. Аз ще играя в момента. Аз в момента играя Hero Zero. Да, може в далечни времена да направим, сигурно ще играем аз и само Геца в един такъв сървър, създаден от нас с хамачи. А ако някой знае, само просто ни пише в коментарите, ако може. Ако не, ако може пише. Виждате, играя с 3D Texture Pack Fateful. Виждаме, че трябва да си направим меч и кирка. Защото виждаме овце и камък. Виждаме бучи сме станали. Едно бучи не изхабено. Виждаме пуска мръвка, ето. Трябва да буташ. Трябва ни вълната главно. Дай, храната не е за изключване. Първата нощ смятам да живеем някъде в някаква планина, се забуткаме, нали? Докато можем да съберем материали. Виждаме шуркен. Валка, ти не играеш групово, нали? Не, самостоятелно си игра. Окей. Гети се играе Hero Zero. Размерихме си акаунт за акаунт, ама само че моят акаунт, където му го дал, беше в Hero Zero, а той ми даде неговия канал, защото ме мързеше и си прави. Кратко. Виждаме, още в началото намираме Iron и Coal. Добър старт. Сега, за всеки случай, нали, нещо полагваш. Да, аз трябва първо си направя Iron кирка. Нали, тук даже мога да си направя една малка къща в пещеричка. Така. Не. Чудо, не е сигурно. Може, не знам. Сега да си вземам първо материалите. Сигурно по-нататък си направим Facebook страница. Интро. Добре. Завиждаме 10 Iron. Добре това. Началото на нашия survival. Намираме желязо. Това е много добре. Още. Продължаваме. Клиповете ще бъдат кратки, не толкова дълги. Сега колко дълги правим, няма смисъл. Виждате и в този канал и Гецата е снимал, не само аз. Да, това ще ми е втория клип, който ще кача. Първият е как да си правите бандикап. Тя е много хубава програма. Даже аз съм направил на най-старата версия, за да може да снимате колко искате и да ви е малко, нали, малко мегабайти, малко памет да ви вземе. Аз затова не я снимам. В този момент с вас. Виждате малко камък да оберам. И, нали, обичам да ми е симетрика. Така съм. Опа! Да знаете хора, аз почти няма да говоря. Да, той не знам и за какво да шеца като такова. Той няма смисъл като не говори.
Може да поговоря, па. Нали, като някакви теми се питаме. Аз го такова да нещо компания ми прави. За какво не ми дава поставя печка? Лед. Чак там ми да точи. Аз до тук. Тиора, малко ще изчиста място. Защото ще смятам от тук да ми се прави къщата. Малко място ще поизчистим. Почва брутално чистене направо. Кратко казано, ми трябва брадва. Печка имам. Да изчистя дърветата. Само малко целта ще бъде да посъберем дърво, нали, и да изчистим тук. Защото тук ще сме, сега го запланува. От тук ще бъде една подземна базичка и от тук ще издига една кула нагоре. И оттам от кота ще се мисли по-нататък. Сега няма да влизаме толкова с големи проекти. Гледам, че бързо гладняваме. Аз имам вълна си направим влог. Първо да хапнем вечерата ни. Нощната вечера. Така че и да храним. Нахрани там колко. Още му спим. Дали? Това е било, значи, обедната ни ядене. Виждате, не искам си оправям инвентара. Просто така. Комик кивера си сложим. Такова ниво искам да си чиста всичко. Някой, ако иска тест черпака ми, другия епизод ще го сложим в описанието. Тук има и още една пещеришка, като загледа. Опа, крипър. Гръбни. Ти ми даш материал. Деца! Да? Говори малко, че ми се малко скучно. Викаш се едно маймаял. Само си говорим. Аз си погледна моя профил, защото до сега играх само в твоя. Да, нали това го казахме, където сме си разменили акаунтите. Сега правим почистването и може това да е за този епизод, не знаем. Всичко е възможно. И като гледаме, намерихме още една пещера и тези две пещери вече може да си ги свързваме. Валя, имаш ли настройка да спреш клипа? Да. В смисъл на пауза, не да го спреш да го откош. Да, имам. Спри го за малко, ти кажа нещо. Окей. Хора, за малко ще паузираме. Забрах колко се паузира. Айде. Добре, хора, продължаваме клипа. Леко прекъсване. Нали, гест иска. Не е тема за обсъждане, затова няма да се обсъжда. Добре. Сега да може да се изкачим. Имаме ли си семена? Да. Сега една мотика да си направим бързо. Сега си хава батерийките. Какво? Сега си хава батериите. Кои батерии? Hero Zero. Не съм много запознат с тази игра, хора.
Може да съм се развил на 60 лева.